Козунакът, който неизменно присъства на Великденската трапеза, не е традиционна българска храна, приготвена от предците ни. Той идва у нас в края на 19-ти, началото на 20-ти век от Румъния, като преди това е пренесен там от Гърция. Има много рецепти за козунак, но майстор хлебарят от Стара Загора Иван Мирчев сподели за телевизия Европа тънкостите, с които се прави вкусен и качествен продукт. За тестото използва брашно, захар, прясно мляко, яйца, ванилия, квас, масло, лукум, стафиди и настърганът кора от лимон. Суровините обаче трябва да са с много добри качества. Добри съставки. Това означава натурално брашно, което да няма химикали. Ако имате възможност истински яйца, ако не домашното от свободни кокошки, да сложите истинско мляко, да използвате масло. Това, което са използвали едно време хората, това е да използвате днес без химикали, без ета консерванти и така нататък, защото това променя вкуса значително на козунака. Истината е в качествените съставки, още веднъж ще кажа. Другото е месене и желание. Приготвянето на козунака започва от предната вечер с замесването на тестото в много топло помещение и с затоплени продукти. Иван Мирчев предпочита дълга ферментация. След като замеси тестото, го поставя в хладилника, където втасва 12 часа. По този начин бавната ферментация получаваме един наистина много вкусен и истински козунак, който е полезен, не само е надут и голям, но е полезен за нас. И това е моята технология. С бавно втасване, квас и натурални брашна. Аз работя с малък производител от Хамно Спорухово, който си има каменна мелница. Той е мой приятел, следя процесите, знаем какво брашно използва, знаем откъде идва зърното. Иван Мирчев приготви козуначен кукулник. Боядисано червено яйце, слага се по средата и така се пече сурово. Едно време преди да дойде козунака, имало обредни хлябове в България, които са наподобявали кукулника. Майстор хлебарят напомня, че козунаците се пекат на Велики четвъртък и се слагат на масата на Великден. След приготвянето им е добре да се съхраняват на хладно и тъмно място, за да се запазят свежи и да оцелеят от малките нетърпеливци вкъщи.